случва? Айде почваме. Значи, създавам си един хаш файл в header files папката, в който си описвам декларацията на класа color. Тук ще махна pragmalance и ще кажа if and def color подчертавка hash define color подчертавка hash и след това endif. Между тях ще кажа, че имам клас color, който има като private тъй полета red, green и blue. И като public има една функция void, която е input, една функция void, която е output и една функция void, която е from text и тя ще приема чар звезда като аргумент. Усещате ли, че има някакви разлики? Най-вече в това, че input и output нямат аргументи. А другата разлика е, че FromText е void. Защо се случва това? Защото input и output нямат нужда от аргументи, тъй като те като public методи и изобщо като каквито и да е методи, няма значение, че са public, на класа color имат право на достъп до всяко едно поле на класа. Следователно ние в тях имаме и red, и green, и blue. Започвам с... Всъщност да ви изчакам ли? Добре, да изчаквам ви. Само да видя дали това има пауза. Има пауза. Създавам си .cpp файл в папката source files, който би изглеждал така. Първо ще се казва color.cpp, добавям го и ще инклюдна вътре color.hash. След това ще инклюдна и остеим. След това ще инклюдна, няма да инклюдвам нищо повече, ще кажа using namespace std и ще започна да описвам методите на класа. Void принадлежи на класа person, не person, а color и се казва input. Няма аргументи. Това, което прави е cin на red, green и blue. След това void принадлежи на класа color и се казва output. Състои се в cout на съответните стойности на червено, зелено
и синьо. Така, като сигурно ви прави впечатление, че и в двете функции аз ползвам без абсолютно никакъв проблем тези полета на класа, които ви казах, че можете да ползвате. Това се случва благодарение на ето това показване на принадлежност. Защото казваме, че функцията принадлежи на класа color и то оттам знае, че след като принадлежи на класа color, може да използва всички негови полета. Изчаквам ли? Или сте готови? Добре, продължавам с последната функция. Тя е void, казва се color и се казва from hex. Приема като аргумент char звезда, който се казва също hex. Какво прави? Ами, за сега нищо, защото се сещам за следното. Аз, когато писах структурата, имах една помощна функция, нали така? Ти нямаше, ама аз имах. Кажи. Значи има множество неща, които обича да яде, Супер, дай по. как да ги въведем? Както решиш, как ги въведи. Както искаш, така ги въведи. Те исках да кажа, че имаме една помощна функция, когато използваме структура вместо клас. Тук тази помощна функция, понеже извън класа тя няма да ни трябва, ще я направя private. И тя ще изглежда така. Int real value char. След което ще се върна обратно в .cpp файла и преди да създавам функцията fromHex, ще имплементирам тази. Връщам се в .cpp файла и имплементирам първо функцията realValue. Как я имплементирам? Казвам, че ако C е между 0 и 9 в кавички ретърнвам C минус 0 в кавички, else ретърнвам C минус A плюс 10. След което се връщам в тялото на горната функция и казвам, че red е равно на real value от hex от 2 плюс 16 по real value от hex от 1. И това ми е ред.
Нали. За gain и за blue предполагам, че ще се досетите как ще стане. Аналогично, само че ще променим индексите на чаровете, които взимаме от масива Hex. Задачата ни е готова, само трябва да си направите мейн, който да работи. Него няма да го правим сега. Това заедно вероятно с видеото ще ви бъде качено. Пожелавам ви приятен ден. Запазете си програмите.